Здравейте. Мисля, че не ми е 100-тия мач. Мисля, че е 117-тия. Първо в първенството, да, 117. Мисля, че е в първенството, да, 100. Радвам се, че спечелихме и че играхме много добре. И се надявам така продължаваме и за напред. Два мача, два гола, вече чувстваш ли си полегнал? И след напускането на лагерта, вече готов си да бъдеш основно в играта? Ами, не искам да коментирам напускането на Уелтън. Уелтън си е Уелтън, аз съм себе си и се надявам да правя това, което правеше той, именно да създам опасности и да ангажирам противниковите защитници. Удобно ли ти е да играеш отляво в формацията на крилото или за теб е беззначение, просто искаш да играеш? Ами, нямам проблем да играя вляво, да, както каза ти, просто важното е да съм на терена.